Ела, мами, ела, сине, седни при мене. Аз ще му покажа как се бият чорбаджийските деца. Не плачи, мое детенце. Аз ще кажа на баща ти да ти купи жълто поеще, говорила нежната майка, гладила по главата своето теле и клатила главата си. Тия хайрсъзи всякога ще да ти развалят съня, говорил вулканът и търкал брадата си. Тамам бях заспал. Сънувах, чакай, какво сънувах? Сънувах, че ти беше станала мечка и играеше пред конака. Водеше те един циганин, а аз седях с забитина и пиехме ракия. А донесе ли Иван ракията? Ето я, отговори чорбаджийката. Налей ми. Бобако, дай мене ракийка, казал неновият наследник. Ти си още малък, не пи ракия. Който пие ракия, той не става човек. Само чапканите пият ракия, проповядал Нено. Аз искам да пия ракия и да стана като тебе, отговорил синът. Аз съм чапканин, попитал бащата и поощипал сина си за гушата. А защо ти пиеш ракия, попитал синът. Аз съм голям, а ти си малък, отговорил бащата. Нима малките чапкани са по-лошави от големите? Ах, какъв си ти левусти, Пенко, казал бащата и заповядал на майката да налее и на струмния оратор малко ракийка. Пийни си, сине, пийни си, мами. Ако ти тегли сърцето, то си попивай по-малко. Нашата ракия не е като другите и цариците могат да я пият. После тия думи майката налява с ракия една от ония чаши, които преди цивилизацията се наричаха виньови, и подава я на своето единиче. Налей малко водица, казала тя. Без вода е по-сладка, отговорил Николчо и после изпил ракията, чмокнал 2 пъти с устните си и подал чашата на майка си, която в това време гледала на своето дете с такова умилно виражение, с каквото обикновено гледат ония майки, които са чули за децата си нещо похвално. Ето как са живели тия 2 щастливи души, които са се приготовляли да оставят наследници и да умножат човеческия род. Ето как са живели тия 2 лоеви сърца, които са се надявали да отхранят достоен и родолюбив син, под крилото на когото да преминат своята старост най-после. Ето как са живели тия 2 гражданина, които са се уважали от простите смъртни, които са играли важни роли в казанлъшката история и които са се приготвили да оставят славно име. А Николчо все расъл и расъл. Гюловата ракийка, която била изпиена от него в градината, имало такова чудно влияние на неговата натура, защото после този знаменит ден той добил воля да продължи захванатото дело с особена енергия и да докаже на своите родители, че техните спестени капитали няма да му преседнат. Най-напред Николчо се постарал да си намери другари, защото даже и казанлъшката гюлова ракия изисква весели компании и сладки беседи. Но аз ви казах вече, че Николчо е имал голямо сходство с родителите си, които са държали главите си високо, които са говорили с по-сиромасите от тях високомерно и които са презирали голтаците и босаците. Това твърде важно дело доволно често турило нашия херой в затруднително положение. Стояновият син обича да заповяда, а Христовото хлапе не ми е по годините, мислил Николчо. Аз трябва да си намеря такъв другарин, който би изпълнял с моите желания и който би бил така също чорбаджийски син. Но Николчовите желания останали напразни. Чорбаджийските синове, които имали доволно важни причини да живеят самостоятелно и да управляват своите поданици по своята воля, не могли да се сближат с Николча, защото имената на неговите родители са въртели и ден и нощ на всичките езици, които имали способност да издават звукове. Но човеческата съдбина е доволно чудна и вятърничева жена. Един ден неновият син затворил очите си и отишъл да се поразходи край града с няколко свои полудругари, от които единът бил попски син, а другият дяволска онука. Това се случило именно в онова време, когато Николчо захванал вече да зяпа по прозорците и да се занимава с Евините дъщери. Захванало да се мръква. Слънцето гряло слабо. Пилетата полетели към гнездата си да успокоят своите уморени членове. Комарите бръмчели наляво и надясно. Няколко пеперуди се премятали една през друга. Жабите квакали в блатото. Няколко крави мукали пред портите си и вятърът добил успокояващи свойства. В това време Николчо и неговите другари дошли при една върба. Извадили из чубовите си 2 доволно големи стъклета с ракия и една хартийка с бадем и седнали на тревата.
А купи ли лукмарухо, попитал един от Николчовите другари, който имал бледно лице, крив нос и дебели устни и на когото името било Христю Новият. Купих, отговорил другият, който имал червени и дебели бузи и чисто бяло лице и на когото името било Михал, попският син. А за какво ви е лукмарухо, попитал Николчо. Ах, ти лъпни мухчо, казал Христо и изкикотил се от всичкото си сърце. Ти, както се види, няма да изпедепцаш за неята, а хората казват, че скоро ще да заминеш и Гологан бейовците. Ако в нашата гюлова ракия се налее малко лукмарухо, то тя може да възкреси и мъртвите. Та е то. Само сопотненците и калоферците я пият без лукмарухо. А знаеш ли какво казва докторът? Който пие гюловицата без лукмарухо, той изгубва калеврите си, както ги беше изгубил и сопотницът. А който е пие с лукмарухо, той се жени на вересия, казал Николчо и захванал другарина си за носа. А знаете ли каква игра е изиграл един от новите доктори в Казанлък? Напил се с лукмарухо гюловица и отишъл в една къща да види една болна жена, а в тая къща се намирало едно черноко сърненце, което му се харесало. На пиячите хора се харесват и самодивите, а момиченцето на болната жена, ако и да не било за доктора, не било за изхвъргане. Докторът хванал болната майка за ръката, попипал и жилата, погледал и езика, рекал и да си тури на петите топли кирпичи и казал на момиченцето да му донесе малко водица. Момиченцето излязло. А знаеш ли защо съм дошел, попитал той майката. Дошел си да ме видиш, отговорила тя зачудено. Аз пращах да те викат. Не е то така, казал докторът. Аз дойдох да се годя. А за кого мислиш да се годиш, питала болната. За вашето момиче, отговорил той. Жената се зачудила и казала на лечителя да й даде да се поразмисли и да поговори с мъжа си и с дъщеря си и да му отговори на другия ден. Но гюловата ракия била луда даже и тогава, когато се пие с лукмарухо, и докторът обявил на болната, че той не може да чака и че годежа трябва да стане тутък си. Майката, която била умна жена, пожелала да се възползва от гюловата ракия, защото момичето и което принадлежало на сиромашки родители и което нямало особени прелести, никога не би намерило по-добър младоженец и затова повикала по-големия си син и спроводила го да повика баща си, който в това време се намирал в кръчмата и пропивал своята седмична печалба. Бащата дошел и довел със себе си няколко души свои роднини и приятели. Когато добрите хора изпили още по няколко чаши гюловица и когато си поприказвали за едно за друго, то майката се изправила на постелята си и обявила на събранието, че докторът иска дъщеря им. Произлязло още едно пиене и докторът бил сгоден. Той дал на момичето пръстена си и 10 едри жълтици, между които се намирали и няколко калпави ирмиличета. После годежа честното събрание се нализало до толкова, щото гюловицата захванала да не намира вече свободно място, връщала се назад и текла по брадите на своите любители. Отишли си посред нощ и един от тях писали «Мислете», други «Нашове», а трети «Онове». Докторът, който не бил в състояние да напише самостоятелно нито просто люде, тръгнал към къщата си под менторството на 4 силни ръце, които го държали под мишниците и под ръководството на едно разумно същество, което му местило краката. На другия ден той спал почти до пладне. Когато се пробудил и когато повикал слугата си да му подаде да се умие, то няколко ранобудници от вчерашните негови приятели, над които даже и най-чистата гюловица нямала алилуйско влияние, влезли в стаята му, климнали с главите си, поохилили си и казали «Честита ви радост!». Докторът се хванал за носа, защипал се, потъркал очите си и тупнал си крака о одъра. Той мислил, че спи, но неговото упражнение останало съвсем напразно. «Честита ви радост!», повторили гостите. Каква радост? Какво се е случило? Да не се е отелила стринината крава, питал докторът и мигал като кучева воденица. Ние ти казваме за годежа, отговорили гостите. Боже мой, той не помни, казал поп Кън. Нема не помниш, че ние те годихме с нощи вечер, питал поп Желязко. Когато докторът чул тия не твърде утешителни думи и когато си припомнил своята пловдивска годеница, то по тялото му преминали студени тръпки. А за чие момиче ме сгодихте, попитал той. Събранието опулило очите си и разинало възприемниците си. Повдигнал се смях под пържни и различни разсъждения. Аз бях пиян, аз нищо не помня. Аз се връщах от
тажбонар. Аз се бях наклянкал като копач, говорил доктора. Пиян, не пиян, а момичето е вече твое, отговорил един. Хайде да идем у невястата, защото отдавна вече те чакат, говорил други. Хайде, облечете се, заповядал трети. И такава сватба до сега не е бивала в Казанлък, говорил четвърти. Когато събранието изказало всичките свои мнения, разсъждения и обвинения, то доктора се ударил по челото и извикал: ето какво ми направи проклетата гюлова ракия. Благословенно е вино и проклято е пиянство, проговорил поп Желязко и помири се от джобето си, което му давало духовна храна, защото той е имал обичай да се облива с гюловица всеки 5 минути. А как вие пиете гюловицата, с лукмарухо или без? Попитал даскал Слави и погледнал доктора в очите. С лукмарухо, отговорил докторът печално. Чудно, проговорил даскал Слави и погледнал из прозореца към кръчмата, в която седели няколко посетители и наслаждали се чувствително. Докторът навел главата си и мислил така философически, както обикновено мислят уния нещастни хора, които са прехапали езика си. Най-после той се обърнал към сватовете, помолил ги да го оставя да се облече и заръчал им да го почакат или в кръчмата, или у невястата, на която името и къщата му станали вече известни. Събравшите си излезли. Приготви коня, ми казал докторът на слугата си, погледнал из прозореца. А де ще идете, попитал слугата. Не е твоя работа, отговорил доктора сърдито. Ти си найди кереджийски кон и намери ме в Пловдив. Събери всички ми калабалък и донеси го със себе си. След няколко минути после този разговор, докторът припущал вече коня из полето и достигнал благополучно първото село. Ето ти гюлова ракия, бъбрал той и боял се да погледне назад. На хубаво мирише проклетата проклетница. Да не им се видял ни гюлът, ни корена му. Да изсъхне до корена. Нас малко щях да почерня главата си. Пия с лукмарухо, казва Славе. Ето ти лукмарухо. Главата ми е заприличала на пазарджийско кило. Дали неща да изпратя след мене потеря? Господи свети Никола, избавете ме от това премежди и аз ви давам дума, че никога вече няма да туря в устата си казанлъшка ракия. Ах, да го вземе дяволът! Тая казанлъшка гюлова ракия е измислена, вярвайте ми, от някой дявол или от някой магьосник. Ако я пиеш, то не може да се откачиш от нея. Ако захванеш да мислиш за нейната миризма, за бистрината й и за достоинството й, то и на сън не гледаш чаши, бурета, стъклета и хунийчета, а ако захванеш да говориш за нейния род и произхождение, то заборавяш работата си, изгубваш мислите си между гюловете и между казаните и главата ти се преобразява на решетка, през която пловдивските кокони пресеждат сладкото си. Хайдете най-после да оставим и ние тая пущина, да идеме под върбата и да видиме какво прави Николчо и неговите другари, защото захваща вече да мръква. Когато трите надежди на казанлъшкото бъдеще изцедили едното стъкло, то пред тях се изправил синът на Хюсина Налбантинът, който е известен на всичките по-опитни казанлъшки младежи и който се ползва не с твърде похвална слава между своите братя. Ако вие да би попитали някого от нашите учени младежи за качествата и за нравствеността на този още млад човек, то тия би ви разказали множество похвални историйки и различни хероически подвиги, които той е направил из града и които отговарят на техните прогресивни достоинства. А ако би попитали за него и за неговото поведение, неговите роднини и старите турци и българи, то би получили такъв отговор, който би ви накарал да затъкнете ушите си и да побегнете през 9 земи в 10 и през 9 води студени. И наистина, Хюсеиновият син се сдружил само с уния казанлъшки мамини чедица, които спали да пият, яли да пият и живели да пият. Той и Николчо се помирисали, харесали се един други му, залюбили се един в други го и тръгнали да мерят улиците и полетата. Инстинктът е второ правило, казват умните хора. От тия две момченца ни една майка няма да види никакво добро, говорили старите и клюмали гълвите си. Ако се не удавят в някоя вода или в някое блато, то непременно ще да бъдат обесени. Отрано са захванали да пият и да ходят по кавенетата и по кръчмите. А какво гледа Нено? А ако Хюсеиновия син е сирач и няма кой да му държи юздата, то Неновият нехрани майковец не би трябвало да се остави без дървен господ. Подобни хора трябва да се затворят при лудите и да им се налива на главата студена вода, защото от пияния бега и лудия.
Говорил Али Ага и гладил брадата си. Ако аз да би имал власт, то би им ударил по 50 дегенека и извадил би из главите им всичките гюлови миризми, а после би ги изгонил из града, да не мърсят чистото и доброто. Краставата коза трябва да се изгони из стадото, защото нейната краста твърде лесно може да премине и на другите кози. И нено заслужава 20 тоеги по петите. Охранил е коджамите ластагарин, а не може да му държи дизгините. За убиване са такива бащи. Такова е било общественото мнение за неновия наследник. А ако неговата чудолюбива родителница и да мислила, че като Николча ни и да няма, и че на чорбаджийските синове трябва да се прощават множество прегрешения. Да видиме сега какво е произходило под върбата. Веселата компания, при която дошли още няколко градски чапкани, продължила да пие гюловица и да яде бадем до първи петли. И когато няколко души, които още не били достигнали до последния градус, поискали да се върнат в града, то двамина хъркали вече на тревата и не разбирали нито от дума, нито от силните умруци на Христа, който бил опитен във всяко едно отношение и който по неговите собствени думи имал в корема си достатъчно трагия. После дълги борби, после отчаяни усилия и после неподвижни съпротивления, двамина от компанията били оставени под Божия покрив, а останалите тръгнали към града. Утре вечер трябва да направим съвсем друго, говорил Христо и махал с ръцете си. На гладно сърце се не може. Гладна Корнелия не може да надвие на бяла рада. Ракия се не пие след еденето, ние не сме руси, говорил Николчо и килкал се насам нататък. Нема е грехота да пиеме вино, попитал Христо. Виното трябва да пият копачите и поповете, ние не сме жаби, казали няколко гласове. Утре вечер ние трябва да опечем 2-3 агнета и да повикаме цигани, казал Христо и подскокнал. Компанията се съгласила. В това време юнаците се приближили до града и разделили се. Едни тръгнали наляво, други надясно, а трети право напред. Николчо, на албанският син, и Христо останали сами. А кой дявол ни носи по това време в града без фенер? Ако ни хване кола, то всичкото веслие ще да ни излезе из носа ни, казал на албанският син. Хайде да идем там и да поискаме нониния фенер, казал Христо и изкикотил се. Де там, попитал на албанския син. Вървете след мен и ще да видите. След няколко минути трите приятеля се запрели пред една малка къщица и потропали тихо на вратата. Около къщицата царувала мъртва тишина. Месечината освещава стената на противоположната къща и блестяла с всичкото свое величие. Милиони звезди се лъщали по небето, нощен ветрец духал от към полето и нищо повече. Вземи едно камъче и хвали го вътре през прозореца, казал Николчо, който в това време захванал вече да дохожда в себе си. Христо вземел камъче, хвърлил го и ударил стъклото на прозореца. След няколко минути из процепа на уличната врата се зачул тих женски глас, който попитал с голяма осторожност кой е и що иска. Отвори, казал Христо и почукал по вратата с указателния си пръст. Вратата се отворила и триумвиратът влязъл във венерения храм.